си не само певец и продуцент, който работи с много млади изпълнители. Има ли на нашата сцена таланти, които ще завладеят България след няколко години? Според мен целият шоу-бизнес е в шок. Наистина голям шок. Защото това, което се случи този сезон е нещо невероятно. Изключителни таланти и искам да пожелая огромен успех на всички. Имаше много отговорна задача да ни дадеш клика с победителите. Благодаря ви, тук са победителите за вечерта. Това е се. Да благодарим на Графа, Печенката и Прея! А сега, уважаеми зрители, е време да разберем кои две деца получиха най-много зрителски гласове и отиват на финала. Ще кажа техните имена. Инди е толкова наблизо до аз, няма как да се дръпна повече. Колеги, музика! Остана минута и половина, аз ще го спра след малко. Ай,